В ефир сме. О, трябва да затварям, чао. Добър вечер, драги зрители. Вие сте с извънредната емисия новини на XTV. Аз съм Банани Сандвич. Добър вечер от мен, Пена Балайкова. Нека започнем с най-важната новина за деня. Бойко Борисов има рожден ден. Честит рожден ден, господин премиер. В новините още ще видим. Маловажни новини от сорта на край на света е официално потвърден. Грандиозни нови реформи във всички сфери разкриха как се формират черните дупки и така нататък. Учените официално потвърдиха, че края на света ще настъпи на 21 декември 2012 година. В отговор на това, Бойко Борисов съобщи, че докато той управлява, няма да позволи България да бъде засегната. И занаваше нови реформи. Официално Симеон Дянков съобщи, че от до година не се очаква икономически прираст, тъй като никой няма да се пенсионира, понеже пенсионната възраст се увеличава до 180 години. Следва една по-маловажна новина. Ядрената централа Бум-Бум-Бам е избухнала и радиацията застрашава живота на хиляди души. Рано започна предизборната кампания за 2012 година на Бойко Борисов. Тя ще бъде под наслов "С мен до края". Премиерът обеща много криза. Още в новините. Икономическата криза се задълбочава. Европейският съюз се разпада. Испания, Италия и Ирландия са пред фалит, а Бойко Борисов си взе ново куче. Симеон Дянков обеща 13-та заплата, която ще бъде изплатена един ден след апокалипсиса. И сега една новина от последните часове. НАСА са отвлекли световно известният ни певец Веселин Маринов с цел да запишат негов диск, който да бъде изпратен в космоса. С надеждата гласът отблъсне приближаващия се към Земята астероид. Предложи всички пари за култура и образование да бъдат вложени в създаването на българска совалка, с която българският премиер през 2012 година ще отлети за космоса и така ще спаси човешкият вид. Добрата новина е, че можете да се насладите на плаж в Северния полюс. Специална молба е отправена и към жителите на Хаваите. И без това ще умрат, нека поне се присъединят към кампанията "Приюти пингвин". Извършено е тежко престъпление на Северния полюс. Заподозреният носи червен костюм, червена шапка, смее се ехидно и кара незаконно превозно средство. Той е уличен в експлоатация на хора в неравностойно положение, контрабанда с мляко и бисквити. А сега, дами и господа, имаме пряка връзка с нашата репортерка Фифи Кирилова, която се намира в дворът на АГ Гео Милев, Русе. Фифи, имаме ли връзка? Фифи? Да, чуваме ли се, колеги? Добър вечер от мен, добър вечер, Банани, Пена. Аз съм Фифи Кирилова. Днес ще ви представя един репортаж, който представя социологическо проучване, свързано с коледния дух сред учениците. Сега ще интервюираме произволни хора. Благодаря за микрофона. Намерим някого? Здравейте! Вярвате ли в Дядо Коледа? Ами, всъщност аз не вярвам в Дядо Коледа. Мисля, че... От малък. От малък? От малък. Дали Дядо Коледа осигурява джуджетата си на минимална работна заплата? Как смятате? Моля. А вие как смятате? Зависи какво е казал премиера. Премиера, ако каже, ще го осигурява, ще го осигурява. Смятате ли, че Дядо Коледа укрива сметки от топлофикация? Ти, там. Да. Смятам, да, даже знам къде ги укрива. В НАП.
А вие как смятате, дядо Коледа пазарува ли от eBay? Да, пазарува, разбира се. Подаръците ги ги купува от eBay, така ли? От eBay, да, защото му излизат по-евтино. А какво смятате за джуджетата? Извинявай, ти имаш ли разрешение да си наш? Сладки, мънички. Документи имаш ли И нещо? ако не бяха те, ние нямаше да имаме подаръци. А за тяхната... Добър ден! Вярвате ли в дядо Коледа? Сърмежливи са, да? Да, много. Не сме от английската, така че. Така ли? Добре, Ти си в гръб с гръб. Ти си в гръб с гръб. кога вярвате в дядо Коледа? Бъдете срамежливи, моля ви се. Спряхме да вярвам отдавна. А защо спряхте да вярвате в дядо Коледа? Добър ден! Смятате ли, че дядо Коледа участва в екстремистка терористична организация? Ами, мисля, че не. Защо? Подозирате ли го? Ами да, открива сметки от топофикация. Ами не знаех, не знам, много съм изненадана, не мога да повярвам. Добре, благодаря ви. Вярвате ли в дядо Коледа? Да, много ясно. Кога вярвате в дядо Коледа? Както бях и такъв. Смятате ли, че дядо Коледа има офшорни сметки в Швейцария? Той парички да няма. Смятате ли, че укрива сметки от топофикация? Да. Той редовно. Аз съм говорил с... Добър ден, извинявам се. Добър ден. Смятате ли, че дядо Коледа е замесен в контрабанда с бисквитки и мляко? Добре, благодаря ви. А вие как смятате? Ами естествено, да. Благодаря ви. Добър ден, господине. Как сте? Те, как да си? Тук съм от едно социологическо проучване. Искам да ви питам дали вярвате в дядо Коледа? Без коментар. Добре, дали укрива сметки от топофикация? Без коментар. Смятате ли, че осигуряват бюджетата си на минимална работна заплата? Чух, че открива там някакви осигуровки, ама не бях на 100% сигурен. Трябва да питам Снежанка, тя ми комшика. Благодаря ви. За нищо. Аз сме рълци. Благодарим ти, Фифи. След дългогодишни проучвания, най-сетне стана ясна причината на изчезването на динозаврите. Именно скандала им с Чък Норис. Стана ясно кой е новообявленият патриарх на българската църква и кандидат папа. Това е българският футболист Христо Стоичков. А сега, драги зрители, останете с XTV и прогнозата за времето. Приятна последна вечер!